И добре дошли в днешното видео, което ще играем играта с ето тая New Update Car Driving Unlimited. Ще пробваме всички ламборгинита с моята приятелка Мира. Don't say my real name. That's nothing. Okay, bro. So... My name is Eliano. Guys, I'm 13 years old. Not joking. That's actually... No, we are. Call me Eliano, but I'm creating a video. Окей, днеска ще пробваме всички ламборгинита Car Driving Unlimited. Ще тестваме на дрифт, ще тестваме на бързина. Първата кола е Lamborghini Aventador. Yeah, because... Come on. Let me see, where's the keys? Here's the Lamborghini Aventador. Come on, bro. Keys. Yes, let's go. Така, първо на дрифт. На всяко изпитание. Нали ще спираме видеото да се разбираме, защото нали неудобно да говори пред камера. И тя каза, че оценява 10 от 10 на дрифт. Сега да видим другата кола. Хора, сега ще пробваме Lamborghini Huracan Evo. Решихме, че само ще тестваме колите на дрифт. Okay, I'm done. Хора, готови сме с Lamborghini Huracan. Доста красива е тази кола. Пишете ви в коментарите дали харесвате Lamborghini. Нека да преминаваме към следващата кола. Така, следващата кола е Lamborghini Urus Manfred. Нека тестваме.
от дом. Нека да преминаваме към следващото Lamborghini. Здравейте! Хора, това е следващото Lamborghini, което ще тестваме. Не знам какъв модел е, но нека да го пробваме. Хора, и ще видим дали има още Lamborghini там. Български. Здравейте! После ще пробваме всички Мерцедеси. Ще вземем Моли. Това е нейния Моли. Хоп, И SUV. CV. Да преминем към следващото Lamborghini. Това сме го пробвали. Това сме го пробвали. Не мога Хора, това беше от днешното клипче. Само преминаваме към... Това беше от мен. Ако ви харесва клипчето, проверете по един лайк. Щупете лайк, попълно, за да стигнем 100 000 абоната и се абонирайте за канала с камбанка, за да не се видите, когато покачваме нови клипчета. Това беше от мен и чао!